Здравейте, приятели! Днес съм с моя брат Васил и днес ще играем Ювентус Милан. Ето го и него. Здравейте! Аз ще съм Ювентус, а той ще е Милан. Избрахме си два отбора. Ще се получи интересен матч. Кажи на колко си години, брат ми? На 6. Добре. Ето го и моя състав. Буфон, Бонучи, Чилини, Дани Алвеш, Александро, Пиянич, Пиянич, Кидира, Кордуаро, Манджукич, Игуаин и Пау Дибала. Ето го и неговия състав. Донарума, Запата, Романголи, Дескуто, Лачаката, Соса, Берланченти, Доклео, Бака и Динкан. Да започваме. Аз започвам първи, брат ми. Добре. Пет минути е по времето да ви кажа. Пес най-накрая ми пристигна. Фифата още не съм се поръчвал, но ще видим. Пес иначе е много добра. Не сме си сложили такива червени и сини знаменца отгоре. За да е като реално, нали, Васко? Да. Сега нападат. Много си добър. Не мислех, че си толкова добър. Браво! Мерси. Май има дуспа. Да, дуспа! Ще успееш ли да вкараш? Не, няма дуспа. Шегувах се. Не се шегувах, просто мислех, че има дуспа. Може и да ме победиш. Си добър. Играеш в FIFA Mobile. Отборът е доста добър. Защо така стана? Камерата не разбрах. А ти? Не. Кордуаро. Игуин. Дани Алвес. Хайде, Алвес. Нали си ти му дайер? Чилини. Бонучи. Добре. Много добре играеш. Мерси. Сега. Игуин! Игуин не вкара гол. Да, съжаление, но има корнер. Пиянич изпълнява. Удар! Шанс за Пау Дибала. Аржентинското момче. Пау Дибала. Извинете. Този матч се очертава доста добре. 0 на 0 за сега равностойни сме, нали? Точно в моя полза. Играл ли си някоя друга игра с футбол? Не. FIFA Mobile? Да. И Stickman Soccer? Да. И Dream Лига? Да. Що казваш не? Що да забравиш? И други игри си играл. И Mobile Soccer League. Да. Това е на полувремето Ювентус Милан 0 на 0 на Ювентус Стадиум. 0 на 0 очертава се доста интересен матч. Ще видим какво ще направим през второто полувреме.
смачкам второто по време. Ще видиш. Да видим. ПЕС е изключително добра игра, нали? Да. За първи път играя ПЕС 2017. Има и за мобилна версия, но не е за нашата държава, така че жалко. Ще на сега. Пао Дибала! Сега. Удар на Дибала! Мислих си, че влезе. Да, точно удар на Дибала. Точно покрай ръката на Донарума. Заместника на Джиджи Буфон в италианската се... в Италия. Нали? Да. Брат ми, кажи от кой отбор си? От Манчестър Юнайтед. Кой ти е любимия футболист от там? Ибрахимович. А от всички любимия футболист кой ти е? Иниеста. Иниеста ли? Мислих, че е Нуер. Нуер. Браво. Сега направи нарушение. Защо така? Явно се разсея, защото ти говорях. Пианото центриране е Игуин. Мислих си, че беше Игуин да вкарго. Да. Интересно. Ти имаш ли дори един шут към моята врата? Не. Но се защитаваш много добре. Поздравления. Май матч ще завърши 0 на 0. Вижда се, нали? Да. Или аз ще направя нещо. Каквото сега Гонзало Игуаин Донарума спасява. За малко да вкараш гол. Да. Браво, Бонучи. Браво. Трябва да ви начистим. Да. Но твоята защита е много добра. Какво става с нашите играчи? Но твоите играчи падат на земята. Като твоите. Да, бе. Добре, сега. Дали ще вкараш гол в последните минути? Корнер! Последни твои шансове е да вкараш гол. Защото мача почти е към края си, даже почти свърши. Караш ли си победител? Браво, Буфон! Но така не е свършила. И това е края на мача. Ювентус Милан 0 на 0. Много интересен мач се получи, нали? Да. Еми, това ще бъде от нас. Чао. До следващото видео и... Чао. Чао.